Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с мен, Снежанка Ризова, и програмата на Джуджи ТВ. Днес остават броени минути до обявяването на резултатите от местните политически избори. Днес наш гост ще бъде малкият Бойко Борисов. Той има най-много гласове след дядо Коледа. Сега моля да посрещнем Бойко Борисов. Колеги, къде е Бойко Борисов? Извинете, това са рисковете на живото предаване. А сега, моля, реклама. Ще убиваме по един реквизит на всеки час, ако исканията ни не бъдат изпълнени. Да гледаме шоу на дядо Коледа. Бъдете с нас и в следващите минути, за да може да спасите, спечелите много смях и добро настроение. Чули бе, дебел? Здравейте, скъпи приятели! Може би се чудите какво правят тук, сега ще ви разясня. Току-що станахме свидетели на най-големият гаф, който може да допусне една телевизия. Най-напред го допусна водещият дядо Коледа, като не се яви в собственото си шоу, а след това и помощничката му Снежанка не се справи с задачата си. А сега ви представям Снежанката на нашето шоу, чернокосата перла Виктория Ангелова! Здравейте, скъпи приятели! Ние не сме Ани Салич и Оксел Кадриев. Ние не сме дядо Коледа и Снежанка. Не сме Мария Игнатова и Димитър Рачков. Ние сме Виктория Ангелова. И Георги Васев. Ние не сме... Ние не сме господари на ефира. Ние сме властелини на сцената. А сега ще ви представим нашите адреналинки Ирка и Мони. Christmas time. There's a story that I was told, and I wanna tell the world before I get too old. They don't remember it, so let's dissemble it and reassemble it. Oh yeah. Once upon a time in a town like this, a little girl made a great big wish to fill the world full of happiness and feel Santa's magic bliss. Shake it up the happiness, bring it up. Днес ще връчим голямата награда Златна миризливка на дядо Коледа и Снежанка. По-късно ще видите как ще стане това. А сега започваме с друг гаф в сценичния ефир на Джуджи ТВ, единствената телевизия, която предава само 2 часа в годината. Преднасяме се новините на Джуджи ТВ. Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с новините на Джуджи ТВ, а аз съм Гена Нетрай. Новини от България. Преслава бе хваната с цял гард хулигани в столично кафене, а останалите посетители на кафенето можаха да се начудят кой толкова ще е. И нейната охрана. Така, следващата новина е за Веселин Маринов, както знаете, известен певец с известен своето изобилно потене и нервност, който бе хванат с примата на българската естрада Лили Иванова. Столичното кафене, да си гукат, да се гушкат и да се целуват. Нищо чудно. Така, а днес водещата новина. Според синоптиците, предизборната кампания на дядо Коледа върви доста успешно. За да видим дали това е така, днес сме поканили неговият менеджер, Рудолфа Еленкова, да я посрещнем. Добър вечер! Има ли ловци тук? Не. Сигурен ли сте, че няма ловци? Няма. Госпожици, тук няма нито ловци, нито гълци, нито елени, нито зайци. Да преминем към въпросите. Разбира се. Бихте ли ни обяснили как върви кампанията на вашия лидер? Кампанията на моят лидер върви с пълен успех. С менеджер като мен гарантирам само успехи. Така, госпожици Коледова, Еленкова, Искам да ви питам, кой ще получат децата
А допустимост за лидерът на вашата партия? Разбира се, децата няма да бъдат ощетени. Те ще получат всякакви видове играчки, като започнем от таблети, завършим до лего конструктори. Освен това, ще намалим пускането на въгленчета в чорапките и миризливи чорапи над камината. Стойно изказване за недостойно живот. Госпожица Коледова, благодарим за вашето участие в нашата. А вие, уважаеми зрители, останете с нашия слънчев синоптик Емил Чорапов. Весели празници! Здравейте! Аз съм вашия слънчев синоптик Емил Чорапов. Днес, без да ви размотавам, веднага започвам с прогнозата. Цялата седмица в България времето ще е невероятно ужасно. Ще има виелици, полезици, не знам там какво се сетите, дори торнадо в Северно Добруджа. Но какво са сега 2000 отбрани къщи от едно торнадо? Въпреки това продължавайте да се усмихвате. Минаваме на времето за седмицата. Всичките дни ще са еднообразни, скучни, студени, температурите ще са до минус 80 градуса. Минаваме на петък. Той ще е изключението. Тогава е краят на света. Но какво от това? Вие продължавайте да се усмихвате. Какво са 6 милиарда за една земя? Майде, моля ви се сега. Благодаря ви! Благодаря! Скъпи приятели, миналогодишното шоу на дядо Коледа отбеляза един печален рекорд. Той допусна най-много гафове в цялата си история. Нека все пак да видим най-доброто от него или поне част от него. Че друга няма като те, на колеснени застанал из този свят. И в теб стегане, ръцете и очите, за да не виждам и прегръщам. Съдънявам, пак ще се застичам. Най-трудният ми час, без тъхтехтови, дърво без горе, без хляб и сол, без слънце и вода, почваш по чуждите света. Огромен, но само вятъра роди за есента. Аз знам, България, аз знам, че друга няма като теб, на колене ми застава и в този свят, и в теб се кълнем. Аз знам, България, аз знам, че друга няма като теб, на колене ми застава и в този свят. И в теб се кълнем. За теб, България, отказвам свете, за тебе истинска любов. Не може никой да отнеме желанието наше за живот. След мен не зная аз какво ще бъде, но сигурно ще бъде по-добре и само за едно ще съжалявам, че няма да ме има някой ден. Аз знам, България, аз знам, че друга няма като теб, на колене ми застава и в този свят.
пратеница. Да, къде? Точно там. Чакайте малко. Кя краде ми или кя гледа? Кя крада? Супер кипла. За чушката ви отепах. Точно не забележиш. Безсрамните ще ви кажа, ате наверно. Имаш ли от други хрумал? Баница. Сама си става, леле, винаги става и... Време е за нашата реклама. Жоро, синът, съкровището на мама, напусна домът ни за едни ниски такси. Госпожо, ми са само таксите. И още ли има? Някои хора нашите такси са прекалено атрактивни. Ето ни отново сме. Аз отново съм тук, а вие сте с най-безгръщото шоу на планетата. Шоуто на дядо Коледа и с нас, госпожица Ангелова. И господин Васев. Ангелова, знаете ли, от доста време се чудя. Искате ли да излезем на кафе? Да. Ако искаш да пием кафе, може тук долу в машината, между другото, колеги. Чакай. Не, за какво тук? Имаме Холивуд, имаме Силвъра, имаме Карамела. Това го затвориха. Добре, да не занимаваме сега хората с нашите глупости. Продължаваме нататък. Сега ще видим какво се случва в празничното издание на детското предаване "Кой е най-най-най?" с водещ Пате Еленчо. Вие сте с мен, Бате ви Еленчо и с шоуто "Кой е най-най-най?" Така, приготвили сме ви днес специално издание с много известни личности в нашата страна. Да посрещнем първият ни гост, малкият господин Юлянчо Вучков. Защо ме посрещате от грешната страна? Да ви питам, колко сте годинки? На 13. Цели 13 годинки. И половина. И половина. Ще ни покажете ли кой ви доведе? Хайде там в публиката, ще поматате. Достатъчно голям съм, за да мога да дойда и сам. Значи сте дошъл сам. На 13:30. Добре. Вие какво ще ни изпълните? Песничка или стихче? Как да не съм бебета да ви изпълвам песничка или стихче. Аз съм ви направил цяло предаване. Добре, заповядайте. Ние ще ви слушаме. Изчезвайте в сцената веднага. Не виждам знака, колеги. Червената лампичка на операторите не свети. Моля ви да светне. Още не е светнало. Здравейте, дами и господа, здравейте безброй мои почитатели, на мен и моето шоу. Слушам и да вярвам на носителите си. Започвам сега с моята невероятна свръхестествена градивна, невероятно градивна и фундаментална, още не знам как да се изразим, критика. Остават няколко дни до невероятно безразборно организираните избори. Значи, къв беше това там, дядо Коледа Ришов беше, бил е стигнат за президент на тази галактика. Значи, чудо му се на къла, ако той изобщо има такъв.
Коледовия дядо. Значи ще направя всичко, за да срина кандидатурите му. Значи, той какъв беше там? Мразовия дядо. Той пък се кандидатирал и опозиция. Значи, и на него му се чуди на акъла, ако и той има такъв. Само аз мога да гласувам. Кой го измисли, той е невъзможен и неприемлив закон. Как могат децата да гласуват? Аз съм професор, само аз мога. Значи, този закон не само, че е противен, гнусен и не знам още как да се изразя, до какво ще доведе затъналото до не знам къде галактика. Колеги от апаратната, моля ви за тишина. Казват ли, че имаме зрител? Да. Никой, слушам. Говорете по-силно, никой. Или си намалете звука на телевизора. Искаме да говоря с такива пияници. Още една, и то с мъжки глас. Значи, как може да има такива простаци? Простак. Невежество! Изчезвай веднага от тук. Така, благодаря ви, че изслушахте това свръхестествено, градивно, фундаментално изказване от моя страна. Защото аз все пак имам 26 фундаментални книги, които всеки път носят тук в студиото с панер. Благодаря ви. Така, сега продължавам. Както нямам време, вие ми бяхте обещали 30 минути. Защо ми оставите само 15? Аз съм професор, как може да ме дърпате? Моля ви се, бе, вие ненормални ли сте, бе? Сега ще продължим с едно малко момиче, но с много голям глас. Тя е малката Лили Иванова. Посрещнете я. Здравей, Лили, ще кажеш на публиката ти на колко годинки си? Моля ви се, престанете вече това на колко години съм. Всички медии се изтрепаха все това да ме питат. Това е обидно. Няма да ви кажа млада съм, ето личи ми. Добре, да продължим нататък. И ти ще ни покажеш ли който доведе тук? Някой в публиката да му махне. Това там с нещацата е мамо, виждаш ли? Хайде да й махне. Ти какво си ни подготвила за днес? Песничка, стихче? Песничка, даже две. Две песнички. Да. Добре. Чуй, подите, всеки има своя дом и своето рамо. Всеки има своя път и своята съвест. Виж децата ни, колко са пораснали. Не да ни припомняш, не да ме поглеждаш, тъчено и нежно ме, както преди. Нещо стана, но не разбрахме какво нещо се казва. Все пак да продължим с следващия невероятен талант. Всички го познаваме. Той е много уважаван сред нашето общество. Инфраструктурният малък господин Бойко Борисов. Посрещнете го. Нашия брод често да гостувате тук, пред публиката. Ще ни кажете ли вие на колко години сте? Ще си чета на казърти този въпрос. И въпреки това. 10 години. Кой ли доведе вас? Хайде. Обикновено идвам сам. Но Яна Янев ме пренесе на ръце по личната ми магистрала. Вие нещо ще ни представите ли? Аз съм премиер, по-скоро ти какво ще ми представиш на мен? Добре. Сега, да посрещнем и останалите деца, за да разберем кой ще е победителят. Юлианчо, правиш се. Сега, само тук нещо ми казват. Да. Понеже това са три невероятни личности, много уважавани, ние решихме да спечелят и тримата.
Затова всички те вземат първо място. Сега да видим, ще правим ли сватба? Вие, господин Бойко Борисов, ще вземете ли Лили Иванова за ваша съпруга? Аз се отстъпвам на него. Но и да се ожени. Аз не отстъпвам на теб! Невежество! Простак! Данъкът ти не може да се Това беше от мен, защото кой най-най-най... Моля ви се пак, хайде пак! Скъпи приятели, продължаваме серията от репортажи за хора, които гледат твърде много телевизия. Ето какво се случва с други наши герои. О, Пепи, Робей, Лело, Мария. Айде да си храми нещата. Ау, честно играеш като баба ми. Моля, с нощи гаджета ти каза друго. Ами, първо малко не, после да. И после сори трябва да тръгнем, нали? Така ти каза. Супер изморена съм. Ох, ми дай си малко почивка, не си машини. Кос. Какво? Играеш ли се отказваш? Хайде да се тункваме. Не вие срам, ще ми се тунквате тук. Драги зрители, сега отново е време за нашата реклама! Марко, постałe, men! Постałe! Мен, като те виждам тук, се сещам да те питам, колко беше таксата на младежки театър, приятели си решил? 15 лева на месец! 15 лева! Чакай, аз малко. Чакай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 13, 14, 15. Събрах. Мяй, ходим се записваш нещо. Ромео, баща ми е нещастен и разстроен. Джулиета, най-накрая той ще разбере, че искам да се запиша в младежки театър с приятели. Ами хайде ходим да репетираш. Ето ме отново след рекламите. Напоследък турските сериали заляга телевизионния ефир, но Джуджи ТВ взе правата за излъчването на най-хитовото заглавие Косопад. Нека видим част от него. Татко! Окапа
На кой оставяш къщата? Не! Аз съм мъжът след него в тази къща! Не иска да постоянно живее във вашата сянка! Не! Този път аз ще я взема! Лейла! Лейла! Сус! Идиоти, бедни! Ако не съм аз да я правим простотиите, кой ще ги оправя? Айде, татко, ако кажа правилната буквичка, мигаш. Б, Ч, Дж... Пишни косата тук е! Роди се! Не, това е коса! Мисля ми отде трупове в къщата, значи. Шескет? Давай като е. Какво става? О, не! Имам клаустрофобия от полицаи! Седи по инджу. На кой? Не, ще ми скопим смеско съседа, моля ви, Верхунде, обичам те! Шескет! Къде са пръстите? Там, къде там? Там под масата. Под масата? Да. Добре. Спокойно, любими. Леко с косата. Приятелите. Машалlah, школ, супер контент. Покапа ти косата. Тук е! Видяха каква драма, какви страсти се бяха в този сериал. Не го пропускайте за нищо на света. А сега ви предлагам да видим какво се случва, когато телевизионния екран се предлагат награди. Добър вечер! Вие сте с предаването, който играе печели и който играе не печели. С водещите Николина и Лидия. Гарантирани 5 стотинки. Сега, първата буква на думата започва с Х. Накрая е и кратко, а по средата има бързо 5 стотинки ви чакат. Коя е думата? Ало! Ало, вие се свързахте с нашия ефир. Да, Как слушаме. може? Какви са тези работи? Господине, моля ви. Началото с Х, накрая с И кратко, на средата има У. Какво е това нещо? Дъщеря ми гледа телевизия. Кажете, я знаете. Няма да спечелите 5 стотинки, съжалявам. Връзката прекъсва. Следващия зрител. Добър ден. Да, слушаме ви. Искам да кажа, смисъл, дайте ми направо наградата от 5 стотинки. Това е един малък орган, ама... Ама не, организираме. Думата, затваряме. Думата е Хемингуей. Съжаляваме, вие да спечелите уникалната награда от 5 стотинки. Очаквайте ни другата година по същото време. И най-важното, помнете ни. От мен Лидия, довиждане. И от мен Николина и весели празници. Това невероятна, проникновена и интелектуална логика показаха тези две дами. Мисля, че ми даде малко в повече. Затова предлагам да видим новия музикален клип на Джуджи ТВ. Some
Колко бело снежно бяло. И как ухай само. Ама мило, знаеш ли, че ми харесваше повече, когато беше на райд? Тази новата прахометачка върши много добра работа. С песни. Мамо! Всички искат да в нашата туалета. Но това е целият град. Там. Да. Не знам как се е надушили, но дават по 10 стотинки за голяма нужда. Пускай ги. Хайде, народе! Къде е акото? Акото е в туалетната, млякото е в шоколада, а якото е в младежки театър, приятели. Една тъмна гора. Един подивял хищник. Едно малко момиченце. Жестока борба на живот и смърт. Безмилостен сблъсък между доброто и злото. Само един човек ще се изправи срещу суровата несправедливост. Работата му е да лови престъпници. Наричат го ловецът. От сценариста на Спящата красавица и пепеляшка. От продуцента и режисьора на Междузвездна любов. От местопрестъплението. Гората. Сезон 9. Червената шапчица. Червена шапчице, ти ли си моето момиче? О, баба, здрасти, жива ли си? Баба ще викаш на дядо си. Добре съм, бабиното, добре съм. Носиш ли ми хапчета? Да, бе, майка ги взе с рецепта от аптеката, сложи ми ги в кошницата. Сега влизам в гората, ама е тъмно като в... Ало? Как ми сложиха една клетка в тази гора? Ау, госпожице! Накъде така? Отивам при бабето. Носи малко лекарства. Не, всъщност носи много лекарства, защото е много болен. Приятно ми е. Вълчан Вълков. Всички ме наричат Вълка. Всъщност и аз не знам защо, но... И на мен ми е приятно да виждам. Чакай сега. Къде си тръгнала? Я каква хубава червена шапка имаш. Ще те наричам... Червената рапърка. Не, червената шапчица. Добре, средно. Не, няма да... Добре! Искаш ли да повървим заедно? Не, абсолютно. Как? Добре, виж. Виж сега, тук гледай какво е тъмно, като фрок е, а виж, тук около връстната пътека колко е осветена. Виждаш ли? Тръгни по нея, много по-лесно ще стигнеш до баба си. Но майка е най-добрата идея за мен. Да. Мерси, чао. Чао. Върви. То около връстното е пълно с такива като себе си. Кой е? Аз съм бабо! Нося ти лекарство! Влизай! Дръпни резето и вратата сама ще се отвори. Приятно ми е, Вълчан Вълков по прякор Вълка. А ти пък кой си? Къде е внучката? Внучката ти, тя за... Не знам къде е внучката ти. Но аз очаквах моята внучка. Я ми кажи ти, нямаш ли някакви лекарства? Носиш ли ми лекарствата? Не, аз те питам. Аз нямам лекарство, моята внучка трябваше да ми донесе. Трябва... Я. Мисля, че намерих някакви там. Я. Виж тук. Виж, наведи се малко, наведи се. Спила всичките лекарства. Няма никакви лекарства, сега ще трябва да чакам червената шапчица да дойде. Не си направо.
Мерси. Мале, баба, защо сте толкова големи ушите? За да те чувам по-добре. Да. За да те виждам по-добре. Защо ти е толкова голяма устата? За да ти кажа нещо много интересно. Ела. Ела да видиш тук. Ела сега, виж. Виж. Ма каква ти баба, наведи се да... Долу е с лекарството. Как ще се другираме много хубаво. Мали тронаха шиш, всичко има. Още е топло. Здрасти. Ти кой си, бе? Ловейши угорска полиция. Хайде, питай, да дадам да спочнеш. Ти ли си Вълчо Вълков, попрякор Вълкът? Казвам са Вълчан! Ами, пока как се казваш, бе? Да, бе, казвай. Да си виждал лицето с шапка червенова? Не. Такава не съм я чувал. Аз си виждал момиче с червена шапка. Да? Еге, виж ги тук къде са излегнали. Ма ти какво ме базикаш, бе? Тук за някакъв клон има приемаш, бе. Какво да приемам за клона е, виж ги? И бабата е тука. Към баба, нищо не се казва за никаква баба. Айде с мен. Се обясняваш ме паралелното. Айде. Последната седмица За бабата ми... последната и сега още веднъж. Айде. Айде. Колеги, какво става? Ние показваме гафовете, а не ги правим. Добре, дупка в сценария. Какво ще кажете да я запълним с Бритни Спирс? Something
как да не се вдигне адреналина на човека. А сега отново е време за нашата реклама! Това е това безобразие! Какви са тия театрални курсове? Поведете, клиенти ме напуснаха! Ама то така всеки може да участва в представления! Какви са тия ниски такси? Ами не само таксата. Браво! Искате да ме докарате да просиш като яга, искате да оцелям, искате да ме качите на градския транспорт. Аз как ще заведа Цезар на Малдивите? За някои хора нашите такси са прекалено атрактивни. Сега още по-изгодни такси. Добре, ще ви простя. Само ако ме уредите в едно мое спектакълче. Младежки театър, приятели. 8 години доверието е взаимно. Напоследък българските ТВ канали започнаха да излучат все повече български сериали. За всеки ден от седмицата вече си имаме по един сериал, понякога и по два в един и същи час. Джуджи ТВ отговори на това предизвикателство и продуцира първия българо-ромски сериал "Изцъклен ром". Ето и част от него. Бастане! Давай да виждаме сега кой ще взима мола и кой ще взима Борхана, нашата обща жена. Аз ще взимам Боркана и Вола. Мога, защото аз съм по-голям и мога да се бия. Разболи ме, защото аз съм ти баща, бе, но аз съм те правил. Не може така! Ще се колим! Ще ме слушаш ти мене. Аз ще видиш ти ли ще слушам като извада една траума с нас цола? Съведеш те! Ти ще излезеш тази цола, ама ще изкарам трава 17 кола. И ще те навра, айде да не казвам къде, че чак сем карите ще не губят. Камене, Ничо, какво не става, бе? Ама ти няма пак се обиждаш какво не става. Буркана, той не ме си се отричам от него. Камене, не де така, бе, Ничо, стига, бе. Ева, бе, Слушайте как да ви кажа, слушайте да ви кажа. Затворила съм 100 буркана за зимнина, да ги пуснем на моя промоция. Слушай сега, така, половината за жените с краставички, другата половина за мъжете с сливи. Ще изтръпим конкуренцията така. Напърта са с крапна, какво ще направим с него? Какво? От отпадъците ще живаме и ще построим нов мол. Ама Буркана, ти си голяма работа, ма. Как въртиш двамата мъже и двамата мола? Двама! То нали знаеш, всеки иска да отвори буркана. Ама буркана се отваря само веднъж. Кажи! Кома? Какво става, бе? Та удали е му! Коя? Цайна му! Искала да се самоотрепва. Сега хора пистолета налабала дулото, с другата ръка стискала ножа да се реже върнете, с третата ръка си убива примка около шията, четвъртата ръка нахлапва хапчетата. Да, колко ръце е скарала, бе? Ама ти днеска се трепиш и ти ще изкараш 100 ръце, ма. На всичкото отгоре била на покрива. Така да опадне или да се отрепва, или да се отдави в гьола. Какво се отзъклихме, бе? Да ходим да вървим сайра да
Политическа сила, за която дори не сте чували. Младежки театър, приятели, с лидер Александър Вуртоев. Добър ден, граждани! Събрал съм ви тук, за да ви кажа да изберем младежки театър, приятели. Вярвам, че ако ни изберете, държавата ни ще се подобри, ще стане много по-артистична. В замяна на това ще ви се отблагодарим с много представления, безплатни билети и ниски такси. Затова изберете младежки театър, приятели, за свободата на всички артисти на България. Купуването и продаването на гласове е представление. До сега в Междузвездна любов видяхте: Вселената е в опасност.
Най-големите супергерои научават страшна новина. Жената котка е бременна. Всички искат да научат кой си е поиграл с малкото котенци. Започват титанични галактически битки между Супермен, Батман, Спайдермен, Иксмен, Блекмен и всички знайни и незнайни герои, чието имена завършват на мен. Тогава събитията претърпяват неочакван обрат. Злият Дарт Вейдър излиза от тъмната страна и заявява на всички, че той също е не по-малко бременен. Така балансът на силата е възстановен. В следващият сезон великият детектив Шерлок Холмс и малкият магиосник Хари Потър се впускат в едно дълго и изпълнено с перипетии и търсене. Те издирват маската на Дарт Вейдър, която неясно как се е отделила от главата му. Без нея той е много уязвим и при срещата с детектива димът от лулата му се оказва фатален. В предсмъртна агония черният лорд разкрива още една дълго пазена тайна. Той е чичо на Шерлок и дядо на Хари. Двамата се заклеват да намерят маската на своя роднина. Вече 365 епизода търсим тая маска. На мен леко започва да ми писва. Но Шерлок Холмс е велик детективист и ще разреши случая. Виж какво, направих 365 магии, опитах какво ли не и никакъв резултат. Маската я няма никъде. Елементарно, Потър, твоите магии не струват. Хогвартс няма дори акредитация, Дъмбълдор е голям мошенник. Този, чието име не споменавате, прави с вас каквото си поиска и съм сигурен, че може би той има маската. Напротив, аз пък мисля, че я е взел вашият партньор доктор Уотсън, за да разбере от кого е бил бременен моя дядо Вейдър и да я изследва маската и така. Не се хаби, Потър. Истината може би е много по-различна. Нито аз, нито ти предполагаме каква е. Ти къде търси? Аз търсих всички кофи за буклук на територията на галактиката и нищо. Няма ли. Срещам се за една, както и да е, той търси неща в буклуците и принципно намира се скъпоценни работи. Името му беше Соло. Хан. Хан Соло, да, благодаря. Но наскоро се преименува на Индиана Джонс. Да. Но не помните ли какво каза дядо Вейди преди 365 епизода в края на миналия сезон? Че Индиана Джонс е моята майка. Да, спомням си. Сега трябва да го намерим. Да, чувал съм, че преподава археология в Галактическата академия на Корусан. Да вървим? Хайде. Ох, колко дълъг път изминахме. Доктор Джонс. Господа, кои сте вие? Господин Потър и господин Холмс, искаме да ви зададем няколко въпроса. За всички в тази планета името ми е Хан Соло. Но това означава, че вие сте моят баща. Момче, какви ли дрънкаш? Още малко ще кажа, че съм ти майка. Не, вижте сега. Майка ми е Индиана Джонс. Така каза дядо Вейдър преди 365 епизода в края на миналия сезон на сериала. Но тогава? Аз съм твоята майка! Хари! Мамо! Момент! Вие майка ли сте или баща на господин Потър? Има ли значение, господин Холмс? Да, има! Ако сте майката на господин Потър, следователно сте дъщеря на Вейдър. И следователно името ви е Лея.
Но ако сте бащата на господин Потър, следователно името ви е Люк Скайуокър. От което следва, че вие лъжете. Не е вярно. Соло. Не е вярно. Не е ли вярно? Не е ли вярно, че имате дълг към Джаба Хатянина? И от храма на обречените ви търсят за откраднатите камъни на Шива? Нищо подобно. Как ще обясните, че сте с неизяснен пол произход и че се представяте както си пожелаете? Нищо няма да ви обяснявам! Аха! Не дейте така! По-спокойно! Няма ми пръчката! Че щях да ви спра. Потър. И къде е сега тази простобутна маска, която я търсим вече цял сезон? Как къде? В Галактическия музей. Хората се тълпят да я видят. Но на вас ще ви покажа безплатно, защото сте ми роднини. Нима през цялото време е била под носовете ни. Как е възможно? Знаете ли, всъщност, мисля, че дойде момент на истината. Аз знаех къде е тази маска, но ако бях казал по-рано, сериал щеше да има само 3 епизода. А сега е време за щастлив финал! Инди, Соло, Лея, Люк, както и да е, съжалявам, че ме притеснявам. Аз бих искал да стана твой съпруга. Както и да бъда майка, както и да е направи.
Метите ти са слаби, пълни екстри. Още дай, нека ти покажа кой е по-най. 5 минути след първото здрасти ще потърнем празни си страсти. И вятъра стихне ми, и огъня нашите ми. Вечно сини, сърцето ми, облаци от смях, дъжд от сълзи си дори, и си кожата по тялото ми. Чаканият бях си ти за мен, в безсрамните мечти си. Смели намери колегата, да си мери генета, ще се стопи на шегата. Щом такава като теб смели слиза, що ме взема да си вдигна акциза. Чакай, не да сваля дисциплината, ляй, да разтягаме пружината. Кой освен мен може да заслужи? Гасни лампите, продължаваме по план. Тази вече ще ме гледаш на широк екран. За това, което може да направим доли, как да намеря подходящите глаголи. Виж, като за майка си толкова секси, чак получавам типови комплекси. Не бъди срамешлива, що ще те правя 5 пъти по-щастлива. И вятъра стихне ми, и огъня нашите ми. Вечно сини, сърцето ми, която те обърна, целият ми свят, когато те прегърна си, превърна ме в жена, която може да ти бъде сигурята. Сърцето ми, облаци от смях, дъжд от сълзи си дори, и си кожата по тялото ми. Чаканият бях си ти за мен, в безсрамните мечти си. Имало едно време една зелена четирилистна метелинка. Тя не е била добра в смятането, нито спорта, нито шпионажа. Тя обаче имала една невероятна способност. Умела да сближава хората. Тя е нашия символ. Младежки театър, приятели. Осмели се да покажеш таланта си. Ето ме отново след рекламите! Ей, най-накрая успях! Скъпи приятели, времето си тече и остават броени минути до приключването на изборния ден. Нека отново видим какво става в предаването на 4 очи и и водещата Снежанка Ризова. Добър вечер, уважаеми зрители. При нас е Бойко Борисов. Добър вечер, господин премиер. Добър вечер. Тук съм, за да ви задам един много важен въпрос. Много хора смятат, че вие правите само магистрали, така ли? Откривал съм всичко. Откривал съм магистрали, президент съм откривал. Дори веднъж открих 50 стотинки на улица. Разкажете ни повече за избори 2011. Защо смятате, че не бива дядо Коледа да се Как така може дядо Коледа да го изберат за президент? В държавата ти трябва човек, който работи постоянно. А той работи само един ден в годината, на Коледа. А през другото време е сигурно на ваканция. Аз на ден се трепя да отварям по 5 магистрали. А нищо в благодарност. Така. Мисля, че сега идва време да сложим край на нашето предаване. Телефонът звъни. Някой вие сте с мен, сигурно. Ало! Мамо, добре, ще взема мляко на баща. Аз ще тръгвам. Трябва да отивам да правя първата копка на магистралата от Лапландия. Довиждане. Мили дами и господа, остават още 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Мили колеги, току-що получих информация, че дядо Коледа е пристигнал в междугалактическата пресконференция. Той иска да направи изявление. Естествено, ние ще му позволим, макар че съм убедена,
убедена, че нямате търпение да научите. Чакаме дядо Коледа да се включи. Съобщение от апаратната. Включваме дядо Коледа директно в ефир. Здравейте, малки, големи и още по-големи пораснали дечица. Не успях да дойда, но смятам, че бях длъжен да се обадя и да обясня причината за моето отсъствие. Не за тези, които търсят поредната сензация от появяването ми. Не и за тези, които извличат дивиденти от общуването си с мен. Не и за тези, които лицемерно ми се усмихват, само защото искат да получат от мен по-голям подарък. Правя го за тези, които все още не са изгубили детското в себе си и вярват в мен. За тези, които поддържат буден коледния дух. За тези, които обичат искрено. Аз оттеглям своята кандидатура и продължавам да изпълнявам коледните си задължения. А сега ме извинете, но още много добри хора очакват своите подаръци. Пожелавам ви весела Коледа. До нови срещи! Край на съобщението. Дами и господа, както виждате, дядо Коледа оттегли кандидатурата си. Бойко Борисов се изгуби някъде, а повечето ни участници дори не следят какво става на изборите. Така че, какво ще се случи? Останете се Джуджи ТВ, за да научите. Скъпи приятели, тази година се навърши 20 години от смъртта на един велик музикант, Фреди Меркюри. Със следващото изпълнение аз и моите колеги от Джуджи ТВ ще отдадем своята почет към него. Искам да поканя всички мои колеги на сцената. I paid my dues, time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share and kissing my face, but
човекът, който те отвращаваше. Аз съм човекът, на когото се подиграваше. Аз съм човекът, който плачеше до смърт всеки ден. Аз съм човекът, който стоеше безмълвен, безплоден. Аз съм човекът, който носи болка в очите си. Аз съм човекът, който винаги крие сълзите си. Аз съм човекът, живял в страх и насилие толкова време. Аз съм човекът, разрушен от това време. Аз съм човекът, който се даваше в презрение. Аз съм човекът, който проклинаше своето рождение. Аз съм човекът, който мачкаше с забавление. Аз съм човекът от твоето поколение. Уважаеми дами и господа, младежки театър, приятели! Сега ще ви представя Владик Даниела, Мария, Виктория, Анелия, Велина, Ирина, любоците, както ще знаем, Буба, Никол, Симона, Палю, Вивиан, Стоян, Георги Герупов, Тодор и Георги Носев. Благодаря ви, че бяхте с нас. Чакай! Чакай да го закрием с Чакай! сянка, да. Светло? Я светлете малко, бе. Светло? Сашо, от името на директорката на Младежкия дом Ина Целовска, тъй като аз тази вечер представлявам, тя не можа да дойде поради хиляди причини. Болна е само. Болна е, да. Доста е болна. Ме помоли да ти връча тази награда на теб, на твоите колеги, актьори, приятели, за целия ви този принос, най-вече твоя принос, толкова много години към Младежкия дом и че правиш нещо толкова красиво, нещо толкова стойностно с тези невероятни деца. И това е наградата, която не знам дали ще запълни всичко. Благодаря на мама, която е тук. Тя не е пропуснала нито едно шоу, нито едно представление. Наистина тя ми е най-верният зрител. Разбира се, тук има много верни мои зрители, наши зрители всъщност. Ето тук са те на първия ред. Ето тук всички ветерани или почти всички от Младежки театър. Приятели, аплодисменти за това. Пожелаем успехи на младите таланти, тези, които тази вечер се представиха пред вас. Надявам се да сте се забавлявали искрено. Желаем ви весели празници и до нови срещи. Приятно за вечер. No one told you life was gonna be this way.
job's a joke.